Здравейте, името ми е Константин Бобчев. Приветстваме на канала Създай себе си сам. Днес ще ви покажем как се заземяват тераси. Сега ще ви покажем как става самия процес и по какъв начин съединяваме найлоните и ги укрепваме. Ето е парчетата, което слагаме. Тъй като севера от тази страна, застъпваме парчетата така, че вятъра да не може да ги подвява. Тоест, от северната страна или от ветровитата страна парчетата застъпват тези, които са предходните. Да хваним какво вече. Аз идвам ли? Да идвам ли аз? Ще идваш. Да, може да дойдеш вече. Да и те. Първо хващаме долните парчета. Когато разпробивате найлона, хубаво го изпълните. Място малко. Не, тъпка и се вече. Ето тук ще хвана едно и в края ще хвана. Не, ми трябва да се държиш. Ето как хващаме дъските и найлона с мишелпашки. Ето така да го трябва да се върви подръв. Не толкова близко е, най-горно. Майсторе. Чакай сам това. Още малко. Достатъчно. Иначе това е много. Няма да е много, те са цели дъски. И това вече е горно. Това ми да не може. Добре. Сложи се тук. На двете такова трябва да се хване тук. Готово, приключихме вече. Опаковахме цялата тераса. Ето как изглежда. От единия до другия край. Причината да опаковаме по този начин терасата и да ги заземяваме е, че на морето, за голямо съжаление, силния вятър, влагата, солта започва да разяжда абсолютно всичко. Независимо от това дали е мраморен, дали е железен парапета, е желателно да се опакова добре, за да може той да се запазва и да нямате никакви проблеми на следващата година. По този начин се изисква много по-малко поддръжка.
А и в крайна сметка това, което направихме, не е твърде скъпо. Найлона, който изхабихме и дъските, общата им стоимост е не повече от 7-8 лева. И мишето опашки съответно. С днескашния видеоклип ви показахме по какъв начин се заземява и се опакова тераса с колонки. В следващия видеоклип ще ви покажем как се опакова тераса с железни парапети. Ако ви харесват нашите видеоклипове, ако ви харесва нашия канал, подписвайте се на канала, участвайте в нашия проект. Пишете своите коментари, пишете своите препоръки, задавайте своите въпроси и ще бъдем благодарни.